Здравейте, скъпи приятели, последователи и бъдещи съмишленици на Амонра. Аз съм Винсена и съм част от екипа на този канал. Заставам с лицето си тук пред вас, за да поставя началото на едно дълбоко преследване на истината. Онази истина, към която така несъзнателно се стремим. Онази истина, върху която искаме да изградим животите си. Сигурно ще си зададете въпроса, защо точно сега? Защо точно сега ние стартираме подобно начинание? Защо точно сега, когато всеки очертава границите на истинността? Не го правим, защото е модерно или пък е концепция на определен бизнес план. Не е също и заради придобиване на известност или пък слава. А защото ясно разбираме, че гласът зад кадър не е достатъчно средство да достигнем до вас, да общуваме пълноценно и да обменяме опитност и познания. Затова с дълбоко безпокойство излизам от изграденото комфортно лично пространство, за да споделя съвсем искрено възгледите си, основани върху Христовото учение, да придам значимост на всички онези болезнени проблеми, засягащи човечеството. Учителят Петър Дънов трансформира животът ми и му придаде смисленост. Благодарна съм всеки ден за срещата ми с него. Запознах се с част от словата и лекциите, които е завещал на нас като народ, и се запитах, защо толкова много хора не го разбират, защо тези прекрасни съвети и споделени знания остават някакси погрешно разтълкувани, защо когато истината за живота е пред нас, ние не можем да я видим. Каква е тази мъгла, която не само закрива, но изкривява възприятията ни и изгражда илюзорна реалност, в която страхът е движещият механизъм за съществуване или по-скоро оцеляване. Да се освободим от оковите на подобна реалност е непосилна задача, ако сме сами. Единствената надежда за спасение е упование на Небесния Творец и неговата абсолютна идея за любов. Христовото учение е дълбока мистична философия, която ни запознава с именно тази любов, но за да я опознаем в онези детайли, които са кодирани в дълбините й, да овладеем мощността й и да я приложим в животите си, и ни трябва някой, който ефективно ще успее да ни поведе през бурята на съвременният свят и ще обнови съзнанията ни, освобождавайки ги от всякакви предразсъдъци и мъчителни ограничения. Ще ви запозная с учителят, който не желае да бъде такъв, а просто проводник на Христовото учение. За преодоляването на препятствията по пътя трябва да използваме нечие присъствие и слова, които са подкрепени с правдивост и са идентични с основните неизменими принципи, изграждащи истината на Христос. Да се научим да вървим достойно към срещата с нашият Създател. Изпълнена съм с силно желание да се научим заедно, да разбираме и прилагаме ежедневно значимите елементи от примера на Христос и да продължим Неговият завет, бъдейки достойни човешки същества, които преследват истинната представа за реалността, в която живеем. Очаквайте скоро нещата, които сме приготвили за вас. Благодаря ви за споделената подкрепа до сега и за отделеното време.